Здравейте, приятели! Какво по-хубаво от това да си караме CRF-ката в тревата, да се наслаждаваме на пълното време, след един прекрасен уикенд, който карахме състезание БГ шампионата в Банско. Едно невероятно представяне и Хондата е най-готиният мотор, това е моят лично мнение. По-скоро четиритактовия мотор, нямам да поставя четиритактов. Това е моят лично мнение, не карам никой да се променя неговото мнение. Моят лично мнение е, че с четиритактовия бия пътеките са все така с пълна лекота ги бия и така, да, и четиритактовия ги бият хората, но моето каране е моят стил, честотата, с която карам аз, четиритактовия ми ляга по-добре. И съм изключително доволен за Хондата, представи се отлично. Днес ми карах в Банско с Макс и там с една група хора. Представи се много добре, бих пътеки, които с КТМ не може да ги бие от първия път. Направо с КТМ и горе имаше пътеки 20-30 метра и ги карам тия 30 и ги карам тия пътеки 30 метра и горе в самата пътека има прак, стълба, примерно от 40 см, само леко подскачаме. И мотора си върви перфектно, и съм на втора, само на втора ги бия и така добре ги минавам, че направо и става кеф и става на душата. За мен 450-ката CRF-ката си е перфектният мотор и ми е много готин. Това е. За четиритактовия, за съжаление, се ръкат едни мисли в главата, които са свързани с тематика продажба. Може би ще го пуснат за продаж. Не знам, ще видя. Това е едно видео, което е така хващам точно в момента. Знам, че всички мои абонати чакате с идея и така нататък. Имам колекция от видеа, ще ги пусна. На следващото видео, което ще видите, ще бъде в Банско. Ще бъде това в Банско. Защото искам да покажа всъщност на всички, че CRF-ката си става, но нали, който следва моят канал, нека знае, че сме обективни. И ето, нали, забелязвате моята CRF-ка с автоматичен рекус, т.е. с рекус, с автоматичен свидетел. Сложих и перка, перка и сложих. И то такава на свалка на КТМ, с копче и отзад с батерията от Lidl, която я взех за 20 лева. Сложих един ректифайер, който ми вкарва 13,5 волта и ми я зарежда нея. И далеч системата е такава, че перката може да работи по приблизително 45 минути в 1 час, приблизително 45 минути, 55 минути, но аз не я пускам чак толкова дълго, защото това, за да използвам 45 минути, трябва да съм в някакво дълбоко даре. И през останалото време, като в момента, мотора си зарежда батерията. И за да ми е спокойно, съм я направил на едни пуксички, като не ми трябва мотора, хоп, изключвам си и това е. Но съм адски доволен, смисъл за състезанието в Банско, общо записали се 160-70, в клас експерт бяха 70 и плюс, там някъде 70-80. Аз стартирах 40 и завърших 34 с моето каране и честотата на каране. За мен това е един прекрасен резултат. Плюс това доста КТМ-и наказах, доста КТМ-и изпреварих. Не казвам, че КТМ-ите са по-бавни, защото сега сигурно много ще кажат, какво си мислиш? Ти нали имаш КТМ, нали имаш КТМ и какво си? Просто това, което казвам е едно, че Хондата е яка машина. И с правилна техника и сила мотора върви и цепи яко. Това искам да кажа. Не искам да кажа нищо плюс или минус за други марки мотори. Защото аз най-вероятно следващия мотор ще бъде, ако не е Honda CRF 450RX, сигурно ще бъде KTM 450 EXC 6 нефта. За идеята ми е такава, че съм доволен от мотора ми, изключително доволен съм от мотора ми и това, където чакай да се напълна. Знаете, това е гледайте колко приятелно, защото много ми е яко, ама много ми е яко. Карам се така готино на втора и там в Банско има и големи билирчета, такива екстримчета и просто да ги подкарам, не е нужно да имам заход, подкарвам ги втора и само първ, обаче много жестоко. На няколко места такъв мотор
Обикалям ги 3 метра над тях, връщам обратно от пътеката и продължавам. Просто красота и направо ми пълни ми душата. Но това е. Аз моята конта съм се направил така, както аз искам. Нека да бъдем обективни, че ако си купите CRF-ка, най-хубавата година, 2008 година, няма да е идентична с моята, защото знаете има реклус, окачването е за мен направено, зад с 18 джанта, мусове, перка съм сложил, какво друго, не се сещам други неща. И пълната генерация на Йошимура, това дава много сила на мотора. На стартовата линия, като се чува, като се рефункцира за моторите, се чуваше кой мотор дава глас. И така беше ми много бързо. Това беше ми много бързо и съм изключително доволен. Така карам си я лежерничко. Чакам да обърна камерата. Караме си я лежерничко с една ръка. Но това, което искам да кажа всъщност, това всъщност може да се получи един много приятен блок. Това, което иска да направя впечатление, че да отбележи, което ми направи впечатление, че мотор има много добър баланс. Какво означава това? Аз дори е така, както в момента си карам с една ръка и на състезанието имаше моменти, в които просто карах с една ръка и мотора си държи баланс. Това е, мотора си държи баланс, не е като ръката е на предниците да му е лека и само малък камък да поднася. Другото, което ми направи впечатление, че моето откачане на ходната предницата, моите впечатления са, че шоу откачването е 100 пъти по-добро, всъщност това може и да е каява, да е по-добро от WP-то. Едно скочите, като ги скачам, както скоча, така падам. Ако искам да коригирам мотора, коригирам или с спирачка, или с газ. Другото, което е, че когато спускам по инерция и давам скок, слизам мотора си така, нито ме носи напред, нито ме носи назад. Супер балансиран мотор. И карам седнал. Смисъл на КТМ аз седнал не мога да карам там. Ако съм седнал на КТМ ми е леко такова неприятно. А на тоя, на изкачване карам седнал и на повечето, на 60% карам седнал. И само на дадени участъци си изправям и така. Но ми е изключително балансиран мотора за мене, за моето приложение. И това е, когато си говориме с Макс и с въобще с другите хора от екипа, на мене ми хареса това да мога да му дам газ, вижте, с една ръка. С една ръка, смисъл, той е толкова балансиран. Ако на КТМ му дам газ, че се дигне на задна губа, защото тук се чупна галка на задна губа, кормилото директно заминава и ще стане мазъл. Но това ви показва колко е балансиран мотора, как си държи права линия и е като там. Днес го покарахме като Гребанско с Макс. Той беше доста скептично настроен в началото и ми вика, като отидох в петък при него, ми казва, вземи един фрирайдер и вземи над 300 кубикова да се покевиш. Обаче аз си държа на моето, аз искам да си карам с Хондата, защото аз знам и на нея силата. И когато отидох, вчера те ме гледаха, браво казаха ми, така, но днес като карахме на едни пътеки и действително Макси видя с очите си, че той негови думи, че мотора върви като влак. Направо на едни такива супер стръмни, аз съм си включил втора, газ и мотора просто да държи. Където му давам газ, дава яко газ и да ми трябва стъпление просто така, същото оборот. И мотора върви. Това ми е изключително готино, изключително приятно, защото на мене ми трябва сила. Имаше много моменти, в които бях начало с контактни мотори. Да, върват моторите. Но това, което забелязвам, е, че на тях им се дава много газ. А на мене, нещо, което мене може би само това си вече на психологично става, че мене ме дразни обучението така това много не ми понася. Имам чувство, че нещо ще изкочи. Докато на Хондата е така тази страна. Тя сме на там да приятна.
да мога да мина пътека без да я повтарям. Мисля, това е просто невъзможно. Има пътеки, които бръзват много, но има пътеки, които просто не мога да ги мина без да спра и без да повторя. А докато с Хондата, дори някой да направи етапа, дори да изгуба сцепление, и не се съжалявам. Мисля, просто мотора си държи и нещо, което е чисто практически, който е играл Need for Speed и там как се изпълва тея стрелките, примерно, на Honda, нали, колко повече тюнинг слагаш на колата. Бих казал следното нещо за Хондата. За бързина Хондата е може би от 10-9. С моята генерация, защото и с Stagecam 5, което е на Podcam, горе на стадионния вал, тя съм сигурен и с новото бутало, което изложих, от новото бутало до сега я има 15 часа, вече на Advanced 15 часа я има, я няма. Сме я качи и с тази генерация сигурно вадиме 54 коня. Сигурно ще ги вадиме. Така че съм на 9. За десетка трябва сигурно да чукнем 57-8. Другото, което е за окачване и давам 7. Защото за мен е прекрасна и е много добра. Но все пак усещам, че може да бъде по-мека, но не я искам по-мека. И другото, което е за стиринг, за завиване, значи ето тук на нея и давам десетка. Защото ето самия факт, както ето с една ръка, скинам с една ръка, давам газ на трета и я дигам на задна гума. Нали, говоря за не да я карам на задна гума, говоря да я чупвам на задна гума и да държа много лекичко. Това просто показва как, представете си, като съм с две ръце за колелото и като съм в коловоза, мотора просто върви напред. Това няма никакво колебание, няма наляво, надясно, като така има. И давам и десетка. И вече на издача на мене си като си, защото аз преди карането, аз постоянно тренирам, но си засилвам тренировката за ендуро, за лицеви опори-адски много и на жанка, разбира се, защото когато спускам баир, всичко отива в ръцете, все едно и раменете и трицепса. Това е много, много важно. След това набирания, топички, всички поремни преси. Поремните преси и набиранията ти помагат за изкачване за хил клайм, защото се стягаш, събираш краката, събираш ръцете на сгънати лакти в контрол и това е. Така че в заключение подготовката на машината е много важна, но подготовката на издача е още по-важна, защото колкото да е силен мотора, ако сте на захар, аз съм в кетоза, който следва моят клип, знае, че аз съм захар от двигатели на ям. Аз съм в кетоза от няколко години и ако искате да говорим за храна и така нататък, ще ви говоря. Но идеята ми е такава, че храненето е много важно, защото когато човек е в кетоза, първата енергия, която се разгражда от организма е мазнината. А когато разграждаме мазнината, ние сме независими и може да караме цял ден. Ето аз вчера бях в Банско, днеска на състезание, днеска карахме в Банско и в момента пак карах в Горско. Вече Банско не е доказателство за силата от мазнината, просто нямам думи. Но както е, това е съвсем различна тема за различни събития и така нататък. Но в заключение, това ще бъде първото, може би това ще бъде видеото, което ще пусна и лека по лека ще ги обработвам сега другите видеа и това с Банско и така нататък, защото ще отнема време, аз ще ги сложа рано или късно ще ги пусна видеята и така, но съм изключително доволен от мотора. Искам да кажа, изкажа моите благодарности към организацията в Банско. Тази година трака сравнение с 2019 година, когато кмета ни даде да пускат състезанието, сега беше просто невероятен. Имаше си гора, имаше си трасета, пътеките бяха пробити хубаво, просто се караше на кеф. И доста добре. Хареса ми трака и не на мен, аз съм сигурен че на всички ми харесал. Сега следващото нещо, което е да видим в Коринс как ще бъде и така. Но това е. Доволен съм от Хондата и за всички, които си мислят, че не
Не, направо, като влизахме в дерето, си викал, айде, да може, дай ни Боже сила, да излеземе. Но просто кондата си бръзваше, и карташеше. Това, което ми направи впечатление, че както видите, примерно, представете си така, има една пътека, камъни, дясна, която е само един коловоз за един мотор. И има камъни. Свайките ги минават на зигзаг, хът. Обаче на места имаше големи камъни. И на мен предимството, което ми даваше кондата, в момента е камъни, тук и си карам готино, и ми е супер готино. Ми даваше да прескачам камъните и направо само подавам предната гума и с задната застъпвам и хоп. И това е изключително голям бонус, защото всъщност аз така си спестявам маневри. Аз не правя зигзаг, а просто минавам направо и ми става много готино. Защото всъщност мотора си върви. Ако трябва да бъда обективен към себе си как да стана по-добър, отговор е един. Повече каране. Защото аз не карам толкова често, но ако зачисля каранията, просто ще задобра, няма как да не станат нещата. И така, но както и да е, доволен съм от машинката. Вижте колко място те носи на някакво такова горище. Качил съм се така, не знам дали се вижда. Карам си, готино на сигурност на втора или на трета, не знам. Вече 17 минути си правя блок. Може ли това ще бъде един от най-хубавите ми блогове, които се правя така спонтанно. Но ми е готино, защото това, което казвам, е истина. Това са абсурдни неща, никой не ме е спонсориран от никой и така нататък. И мнението ми е обективно и е мое истинско мнение. Не се повлиявам въобще от никакви на първо сме били. Не се повлиявам въобще от никакви стереотипи и така си казвам това, което си е. Как да не кажа, че кондата цепи яко. Ако има да пробиваме пътеки, ще я пробивам с ЦРФ-ката. Как да не го кажа това? Няма как. Моя си мотора виждам и той е доволен и виждам кой бръзва повече. На той като му сложа втора, само като направи и направо и само да захапа, предната гума гали, а задната само копае и изкарва. И даже въобще не се чуби толкова силно грамотевица, шумолене. Само леко си даваш газ и се кепиш и той си гони сцеплението. Вижте за какво става на въпрос. 20-минутно видео на една хубава поляна. Така, сега ще отидеме. Нека да продължим по-оглед. Аз не си взех камерата, понеже съм без каска. Някой отидем на куч да не го скъсаме. Това е. Сега ще имам на един видуем доле. Но това е супер готино е. Приятно е, леко е и това е. Ако примерно другото, което е рекуза, значи ако не е рекуза, мотора няма да бъде това, което е, защото рекуза и скоростите са много важни. На мен е вътре двигателните скорости са ми истински чистоприродни ерки. Но съм на пиньони 12 на 51. И това ми дава адска сила да лаза и първа предавка ми е супер удобна, в момента си карташи на първа. Втора предавка ми е перфектна за биене на пътеки. Просто ми е перфектна за биене на пътеки. Аз от втора мога и да потеглям и ми е готино. Може би доста хора ще кажат, какво е това каране, какво правиш безотговорно и така нататък. Така не нося каска, съжалявам за което. Иска да пробвам мотора след като се прибрахме и така и го измих и така нататък. Иска да го пробвам и след това е така лежевничко го извадих да се поразходя малко. Но пък ми даде шанс да караме така бавно и спокойно, коротко, да направя един блок и всъщност да разкажа колко съм доволен от машината и истината е, че те са много истини вече в този
но не слушайте какво ви говорят хората. Стереотипите са точно това, стереотипи. Ако един мотор си не кепи, ако един мотор си върви и вие си излизате с пътеките, карайте си го. Ако купите нов мотор, защото някой друг ви казва и защото си мислите, че ще изглежда по-добре, не го правете. Не го правете, защото вие вътрешно знаете дали ви хареса. Ако разбира се мотора, който имате не е подходящ, не ви дава силата и удобството, от което се нуждаете, да. Но ако сте доволни от мотора и ви радва, не блъскате стереотипа. Лесно може да отидете да си купите примерно 350 четиритактов или примерно 300 кубика двутактов или какъвто там искате, нали? Зависи от къде идвате. Дали идвате от 125, 250 и така нататък. Но ето, примерно, аз не знам какво трябва да ме убеди мене, за да изоставя Хондата. Хондаджия съм си, това е. Ама не съм хондаджия, понеже ми е без пари, а защото я виждам в пътеките, които има и КТМ, моя КТМ, да не се опитат хора с КТМ, има и си карам с Хондата, тя се ми връзва. Това е. Нито жана части за той и за ония, всички са с нови муцове, с нови гуми, така че не е да съм изоставил КТМ, да няма гуми и така нататък. Но това е силата на човек, както не си ми дава. Ако трябва да ви обясня къде намирам предимството, е точно в това, в силата, е тук да си тръгне мотора. Айде ме реши да мина това, сега съм бил на втора. Дали ще мина в една ръка. Да мина за това, което ви казах преди, че за стабилност и за заливане давам 10. Затварям краката. Аз съм сигурен, че тези тук е много висока цяло, но ми е готино. Много приятно, много приятно. Готино е. И това е, ето виждате ли какво става? Никога не бих изкарал това с КТМ-а. Не с тази лекота, и не със сигурност не да си държа телефона да правя всичко. И това е всичко. Това, което ще да кажа е, че Хондата ми дава сила. Ето спирам на първа, в баира и ето вижте как потегля. Разбира се сега, понеже държа телефон и не е толкова стръмно, не съм хванал съединителя. Но когато е много стръмно, аз съединител си го използвам като нормален съединител. Просто когато ми е необходимо, мога да не го използвам като съединител. Това е предимството на Рекуза. Че когато искаш, можеш да автоматично, когато искаш, си нормален съединител. Както когато си го карам нормално с две ръце. И това е предимството. Ето отиваме тук на едно хубаво местенце. Това е предимството, че когато е труден участък и потегляме така плавно. И вече когато дигне краката и стъпа на степенките, така, стъпа на степенките, гона тежестта отзад на степенката и вече съм на 2 метра, само и давам газ, и тя потегля. Тук имаме колеги мотористи с АТВ и тя потегля. И като хване вече правата, като хвана вече баланса, чухвам и втори и вече дърпа. И вече дърпа адски много. И това е сега. Докато с тактовия, на него трябва да се фиксирам отдолу, да му давам повече газ. И в момента, в който го фокусираш и му даваш повече газ, той започва да губи сцепление. А започне ли да губи сцепление, тогава вече не мога да потеглите. И така. Сега ще ви покажа как съм направил перката. Дано не спрях клипът. Така. Ето вижте сега, спирам си моторчето и така. Значи, копчето, ето е перката и ето е батерията отзад. Понеже преди го мих и вижте как съм си я направил. Ще сложа клипа както е направен. Ето това е кабела към мотора, това е кабела към батерията, ето е батерията. 8 лева от Lidl. Това да е 16 лева от Lidl. Ето, за отверки. Парксайд. 12 волти. И вижте сега. Слагам си, свързвам си така, все едно си ми е акумулаторчето. Вече е свързано, няма никакъв проблем. Затваряме си багажника. Идваме тук и натискаме бутончето и
Гледайте какво става. Да, съгласни сте, нали? Съгласни сте, че всъщност това ражда мотора и направо му дава такава зверска сила, че мотора просто става нов мотор. Въобще CRF Diva Honda, това вече не съществува. Единственото, което е много яка четиритактова машина, направена за готино ендуро и само бие пътеки. Значи ще направя клиповете, ще сглоба клиповете и ще ви покажа как връзва, как хубаво връзва. И това е. Доволен съм, Пупу. Доволен съм от мотора. Мале, това влогче става 28 минути. Ако някой стигне до тук и отдолу напише в коментара 667, съм разбрал, че вие сте стигнали до края на видеото. Който напише 667, нека да го направим така много интересно. Който напише 667, и зависимо от това колко сте написали отдолу, може да ви даде някаква така идейка да направим някакъв giveaway. И така нататък. Но е важно само да напишете 667. Не пишете нищо друго, защото ако се така с хората, като има няколко коментара, ще започнат да виждат какво и само ще го копират. Затова само пишете 667 без никакъв коментар и след това може да направим един giveaway на нещо си. Ще видим някаква идея. Смисъл, ако гума ли било, ръкавици ли било, бутуши ли било. Не знам, все ще го измислим нещо. Това е най-лесното. И така, това ще е за верните фенове. Но това е Honda CRF, значи доволен съм от мотора. Това е едно обективно ревю и обобщение на преживяването ми сега от Банско. Ако искате да си говорим за ketogenic diet, за храна и така нататък, няма никакъв проблем, с удоволствие. И това е, сега отивам, виждам, че долу има един познат, ще отида да го видя. И това е, благодаря ви, приятели. Радваме, че гледате моите видеа. Благодаря ви за което. Харесвайте ги, натиснете камбанката, не забравяйте да се абонирате, ако не сте се абонирали, коментирайте и така нататък. И запомнете, щастието е това, което ви прави вас щастливи. Продължавайте да карате. Чао!